Края на зимата и началото на пролетта. По време на празника се изпълнява обичаят прошка. Преди вечеря се извършва опрощаването между близки и роднини за изречените думи и сторените грешки. Опрощаването между близки е вълнуващ момент, защото показва великодушието на хората и стремежът им към духовно пречистване. Той изисква доброта, искреност и мъдрост. Ритуалът е съпроводен от обичайните реплики, с които си иска и дава прошка. Сирни и заговезни е няколко седмици преди Великден. Ти ми мамен си всички болни, не болят ти ли те? Простено на тия дъжд, пени от Господи. Ти ми тази на всички болни и не болни грехове. Простено на тия дъжд, отмени от Господи. На следващия ден кукерите влизат във всяка къща, за да прогонят злото и да предизвикат плодородие.